Помрачителната кота 1000 гола в неговата професионална кариера. Кристиано Роналдо, който пропусна дуспа, но този пропуск на Авива Стадиум в Дъблин. Много сериозна битка за втората, който спаси поредната си дуспа. Този път срещу капитана на Португалия в исторически план срещу Унгария. Се преминава и през подобни мачове, дори когато късметът ти обърне гръб, дори когато се стигне. Видяхме преса от Унгария, която беше с лекота преодоляна от домакините. Сала и да се намеси. Проблеми за Кристиано Роналдо преди малко. Видяхме Педро Нето в главата. Тук тежък сблъсък в пречи да продължи боя срещу Република Ирландия. Рубен Невеш. Бруно Фернандес за Кристиано Роналдо. Първото си докосва на Кристиано Роналдо изстреля топката от границата на първият изстрел на Кристиано Роналдо в матча. Бъдете сигурни, няма дори Вили Орбан очакваше Кристиано Роналдо да овладее топката, да опитва да... Реалностите са съвсем различни. Нова контратака на мореплавателите. Кристиано Роналдо. Педро Нето пред него. Веднага получава Педро Нето. Обратно за Кристиано Роналдо. Витиния в близост до Роналдо. Да хляб за критиците на Роберто Мартинес, макар че имаше един много интересен Рубен Диаш. Роналдо се изтегли. Хубава ситуация. Роналдо. Още един удар на Кристиано Роналдо. Точно изпълнение, но никакви проблеми за Балаштот. И след това точният удар на Кристиано. Витиня. Роналдо. Стреля комбинация с Нелсон Семедо. Центриране на Семедо. Кристиано Роналдо. А головете продължават да се увеличават за португалската мега. 42 за португалския национален отбор. Много дали беше чиста позицията. Така на Нелсон Семедо. Атаката на Португалия обаче беше превъзходна. Роналдо. Още веднъж изчислено до перфект. Просто да продължи пътя на топката към вратата. Този път. Ето това е задължаващо подаване. На Нелсон Семедо. Асистенция за Нелсон Семедо. И Кристиано Роналдо с Марко. Още една удобна възможност.